Намерете се място в Дал Гошко. Както се казва? Да, място има, да се настанявате. Заповядайте. Каква беше темата този път или импровизационна? Беше абсолютно същата, излагаш се. Излагаш. Не ме слушаш какво аз се казах, че не трябва да се лъже. Ще съм ти обиден около 3 минути и половина. Добре, Ангеле, благодаря ти. Сега, компанията се е събрала тук, за което съм благодарен на всички, че приеха поканата, за да поговорим за шистовия газ. Чувам вече някакси, не че реално го чувам в хода през слушалката ми, някакси чувам зрители, които казват, стига на духа ни главата с този шистов газ, вече нали се реши, нали се взе решение. Взе се, но останаха някои неизвестни, а пък и самото взимане на решение и процеса на достигане на това решение или на стигането до него си заслужава коментар. За това съм благодарен, че тук са Мариана Христова от гражданската инициатива за забрана на проучването и добави на шистов газ, Радица Николова, журналист от вестник Капитал Дейли, господин Христо Казанджиев, енергиен експерт с ясно изразени позиции, изразявани прочее и в предаването на референдум на националната телевизия, и Борислав Сандов от партия Зелените. И така, парламентът на 18 в сряда гласува решение, да го подчертаем, това е формулировката, под която беше прокаран документът, решение за безсрочна забрана на проучванията и добива на шистов газ или нефт чрез определен метод. Този болезнен за вас, хората, които са те противници, метод наречен фракчеринг на английски, разбиване, как беше още и така. Всички синоними в документа са изброени, е казано, че е безсрочно забрана. Удовлетворени ли сте? Излезе, че вие май сякаш победихте или поне убедихте управляващите в правотата на своята теза. Госпожо Христо, или от вас, Борислав, разберете се това. Аз мисля, че... Благодаря. Здравейте първо на зрителите на БНТ. Аз мисля, че това беше една победа за България. Не просто наша победа на хората, които бяхме ангажирани в тази кампания, а ние между другото бяхме изключително голям брой. Аз бих казал хиляди хора, които дали бяхте на една нога... т.е. петима и шестия. Петима, но шестият се оказа многолик. Просто твърде много образи има шестият човек. Това беше една победа за България, защото се забрани технология, която е изключително вредна, доказано вредна в различни места по света, отравяща водите и почвите на хората в местата, където се прилага, а също и предизвикваща земетресения. Всичко това са факти, говорим си от името на опита, от страна на опита, и ние това, което направихме за първи път, мисля, че тук България излезе с една добра новина за целия свят. Между другото, наистина, това беше добрата новина, която покори света и най-накрая за България се погледна по един хубав начин, тъй като... Къде стана това? Къде го видяхте? В интернет пространството? Всички водещи медии по света и всички информационни агенции в деня, в който се прие забраната, беше отразено. Отделно ние получихме така похвални приветствия заради това решение от най-различни страни. Говоря ние като гражданско движение, тъй като имахме контакти вече осъществени, използвахме опита на други кампании, но ние превантивно забранихме нещо, което щяхме да разберем колко пагубно щеше да е за България. Само чисто информационно да кажа за хората, че станахме, не греша, третата страна в Европа, всъщност, която го забрани след Франция и Ирландия. Да. Четвъртата, кажете коя... Четвъртата, защото Великобритания наложи мораториум. В смисъл, това не е директна забрана, но е мораториум, временна забрана, която... Сходно решение. Така че четвърта по-скоро. Добре, още малко и от госпожа Христова и след това вече ще видим господин Казанджиев дали е съгласен с това решение. Не знам дали някой разбра и осъзна и от управляващите, и от хората, които не взеха участие в тези протестни действия, които бяха на улицата, какво се роди на Българската улица покрай този прословут шистов газ. Ние видяхме лицето на новото гражданско общество. Това младото, което знае много езици, което не признава авторитети, което е научено да учи там от избора. Не да се съобразява с това, кой по партийни повели ще му преведе информацията на някого, каква ще е партийната разпоредба или какъв е точно финансовия интерес. Защо е младо, отворено и може да прецени, да сложи на кантара това, което иска да има и това, което би могло да загуби, и да прецени дали финансови изгоди, които са адски смътни, биха били по-привлекателни, или той иска да живее в една чиста държава, уредена, законово уредена, защото ние видяхме едни огромни пропуски в закона, които за съжаление все още не са отстранени. Не дейте да мислите, че това решение решава проблема. Аз за това започнах с това, че има смисъл да ви поканя. Значи, решението има най-добра сила тогава, когато е включено в закон,
При това при нас нормативната уредба изисква страшно много доработка. Ние нямаме задължително оценка за въздействие върху околната среда, не само върху сондажи за шистов газ, защото думата шистов газ я няма в закона, а изобщо върху всякакви сондажи. Нещо, което намираме за задължително при тези бързо развиващи се технологии, при химикалите, които се използват масово. Другото нещо, което е огромен пропуск, ние допускаме фирмите да запазят под прикритието търговска тайна всички химически вещества, с които работят, и те не могат да минат на оценка дали не попадат под разпоредбата на една директива РИЧ, която отговаря за отровните вещества и ги забранява в Европа. Защото тук се играе с търговско наименование. Имаме още един куп пропуски в нормативните уредби. Цялата тази последователност, която свързва проучването с достигането до геоложко откритие, с достигането след това на търговско откритие и автоматично получаване на концесия по право на фирмата, извършила проучване, която позволява тя да стане собственик срещу смешни концесионни такси на българските подземни богатства, това е крайно време да се премахне в нашото законодателство. Преди да попитам господин Казанджиев за неговото мнение, той е енергиен експерт, както вече казах, имаше обаче проучване, което беше съобщено и от Министерството на икономиката и на енергетиката, че 70% от българите одобряват. Вие прочетохте ли цялото проучване или прочетохте само това, което господин Трайков каза? Защото се оказа, че едно и също проучване се чете малко като дявола Евангелието. Кажете ми как го четете. Точно тези 75%, които през цялото време ни цитираха, казаха, че са съгласни единствено и само ако имат изключителните гаранции, че технологията е безопасна, нещо, което дори американският посланник не се осмели да ви каже, че има. Въпреки всичките му усилия да ни убеди как ние ще станем една енергийно независима държава и направо тук ще се превърнем в арабски шейхове, след като направим едно просто проучване, значи простото проучване е следвано, както аз много пъти обяснявам, от задължителен добив, който по никакъв начин пък не може да бъде спрян. И собствеността отива в чужди ръце. Само за илюстрация ще ви кажа, че концесионните суми, които постъпват в българската държава от всички видове концесии, злато, подземни богатства, камъни, нефт и газ, минерални води, плажове, писти, каквото се сетите, възлизат на смехотворната сума от 60 милиона лева. Вие да сте чули България да разполага с някакви специални преференциални цени за злато тук, а ние сме втория по големина износител на злато в Европа. Само че златото се търгува от фирма Дънди Прешъс на свободния пазар на пазарни цени. Същото нещо важи и за всяка една придобита по концесионни правила. Да, в същото време, но сигурно и вие, господин Казанджиев, го знаете. Това Полша пък така пак сякаш ускорява процеса на проучвания за шистов газ. Такава новина излезе и то вчера или онзи ден, не си спомням. А вие преди време в референдум съвсем не бяхте убеден, че този метод е опасен. Казахте, че няма никакви ясни, недвусмислени доказателства за това. Моля ви, развийте тук тезите си пред наша зрителя. Благодаря за това, че ми се дава думата. Да поздравя всички участници в това и зрители на предаването на БНТ. Няма да се спирам върху това дали технологията е безопасна, само ще кажа факти, които подчертават нейната безопасност. Тя се прилага от 60 години, включително и в България. Масово се прилага в света. Годишно се правят около 15 000 такива, на български правилния термин е хидроразрив. Но не това е важното в момента. Прие се решение от Народното събрание за забрана за проучванията за шистов газ. Тази забрана фактически